Планираното в проекто бюджета на Европейския съюз за периода 2021-2027 година увеличение на вноските на всяка една държава от 1% от брутния вътрешен продукт до 1,13% от БВП не е значително. Проблемът се крие в това дали този бюджет е насочен към отговор не само на настоящите, но и на бъдещите предизвикателства пред Евросъюза или адресира неактуални проблеми. Това коментира предаването Плюс-минус по телевизия Европа финансистът и бивш заместник министър на образованието Иван Кръстев. До голяма степен в това, което е изложено като по-големи тежести на разходните политики, основният акцент е по-скоро в настоящите предизвикателства, да не кажа отчасти и минали предизвикателства. Какво имате миграция, увеличение на средствата за миграция, отбрана, увеличение на средствата за отбрана и сигурност. В новия проект и бюджет има и позитиви, сред които поставянето на акцент върху младежта или по-точно обединението на програмите за ученическа, научна и други мобилности под шапката на Еразъм Плюс. Най-големият негатив обаче е намаляването на средствата за кохезионна политика, категоричен експертът. За мен най-голямата слабост на този бюджет е намаляването именно на средствата за кохезионна политика. Имаме едно намаляване общо на средствата. Аз си мисля, и това е не само мое мнение, че кохезионната политика не е само пари за пътища, магистрали, градинки и така нататък. Кохезионната политика е именно за сближаване. А липсата на сближаване е това, което е основният политически проблем в България. Като цяло предложеният проект и бюджет не отговаря на предварително заявения мащаб. Наблюдаваме още от същото, като липсва така нужната силна и радикална промяна, посочи Кръстев.